Цял ден имам главоболие и ме е много легло. Малко. В смисъл, да, не знам. Имам главоболие. Не знам защо. Всъщност, не е цял ден. От вчера, вечерта, ме боли глава. И не пих хапче, а само днеска пих. Пиха на един. И не ми помогна. Нямам намерение да пия повече, защото не обичам хапчета. Макар че доста често ми се налага да я пия. Но все пак, не обичам. Нека да започна с влога. Това вече започна. Все пак. Това беше въведение. Но все пак не ви казах какво ще говоря. Сигурно сте го видели по заглавието. Добре. Приятно гледане. Чао. Не. Да след малко. Чао. Камера. Работи. 3, 2, 1. Екшън! Здравейте! Днес ще ви представя един влог за петък 13. И го снимам тук, защото после ще ви кажа причината и ще ви кажа за това капкане. И ако се чудите каква е тази изкъртетина, не знам дали има такава дума, каква е тази изкъртетина, това е изкъртетина в стената, защото правим ремонт, слагаме плочки навсякъде, защото ни омръзна да е светло синьо-зелено. Не знам как е точно името на цвета. И така че приятно гледане! Днес правя този влог, защото е петък 13. Петък 13. О, господи, фатална дата, фатален ден, петък 13. Какво по дяволите му има на този ден? Наистина не мога да разбера. И защо по дяволите за най-малкото нещо целия Фейсбук ми петък 13, земетресение, о боже, буря, тока спря, стига бе хора, сериозно, това е много чудно. И между другото, чуете защо снимам тук. Снимам тук, защото ми нямам просто къде друго да снимам, къде съм сама и къде да си излея това, кажем така. Петък 13. Станаха ли 3 пъти? Много ме страх, не знам. Тази дата е фатална. Шегувам се. Не знам какво се правите толкова, че петък 13 и може да чуете на кап. Както и да е. Не знам защо се правите толкова, в смисъл, петък 13 и 13 числото, което носи нещастие или не знам си какво. Вие нормално ли сте? Сериозно. Аз съм се върнал, обаче това за петък 13 още не е така. Дали мога да ви кажа, че лично на мен на петък 13 ми се случват най-хубавите неща. Изключение на днес, когато си гледах сериала и понеже го гледам онлайн и гледах няколко серии и ми заби точно 13-та серия и повече не мога да гледам, което е доста странно. Но сигурно, защото имам лимит за деня, както и да е. И защо постоянно, когато да се случи с времето или когато и дата да сме, говорите за петък 13, го постате във фейсбука си и си правите толкова, ще кажеш, станало да я знам. Не знам нещо, ще кажеш, света свършва. След броени месеци света ще свърши. О, боже господи, тази година, петък 13 дойде за втори път. Май, ако не се лъжа. Някой беше казал, май, че ще го има 3 пъти. Не съм сигурна, не си спомням. Не помня. Сигурно, защото е петък 13, нали? Не знам какво да кажа. Това видео може да го гледате и утре, което ако го гледате утре, това ще значи днес, демек събота 14, но нищо, че днес сме петък 13. Под дяволите. На този ден с канелата съм така. И за като канела се, че за предизвикателствата. Утре, събота 14, или утре, т.е. след събота 14, демек неделя 15, ще направя следващите предизвикателства и
Наблюдавам ви.